Дами и господа, метеора. Здравейте, банда, и добре дошли в новото видео и в новото ни приключение с кемперчето. Вече сме в леглото, както може да видите. Днес след работа решихме да тръгнем малко късничко, около 9 часа тръгнахме от София. Но последно време така процедираме, предпочитаме да пътуваме по-тъмно и късничко така през нощта, защото няма движение, супер спокойно е. Общо взето, вярно изморително е, но пък като усетя, че вече ми падат батериите, спираме докъде сме стигнали, нощуваме си и на другия ден продължаваме, така хем си делиме пътя. Какво видяма? Учето нещо си. Видята? Така, в Гърция сме в момента на един паркинг на Джъмбо в Серес. До тук успяхме да стигнем, часа е към 1 през нощта. Утре продължаваме, имаме още около 250-60 км може би, като отиваме към Агио Кампус, мисля, че се казваше, и след, може би не утре, други ден ще отидем пък към Метеора, че никога не сме били. Ще ме прощавате, че не мога да си събера мислите, но съм доста изморен. Лека нощ за сега и до утре. Какво правиш, ма? Добро утро, банда! Събуждаме се на тази прекрасна гледка. Нещо не спах много, че не знам дали от кафето, което пих късно, докато пътувахме, или от преумора, или и от двете. Ама всичко е точно. Ставаме сега и се отправяме към новата дестинация. Има мъгла. Хладничко е. Но пък не е много студено. Понася се 10 градуса. Тук спахме на Джъмбото. Малко е шумно, да ви кажа. Цяла нощ минаваха някакви мотори, камиони. Среща нещо се блъска, тряска. Нали, куче? Какво е това са? Кажи. Тръгнахме! Имаме около 80 км до Солун. И вече след това, не знам, може би около още 180 надолу. 250-60 км са от паркинга, на който нощувахме. Но каквото такова, за какво ни е този кемпер, ако не минаваме километри? Второ плащане на магистрала по 4,80 евро. До тук близо 10 евро за път. Още едно плащане. А тук беше танкаш 1,80 май нещо такова. Тук без пари направо, бе. 75 цента. А нормално, хората си имат пътища. И тук от време на време има, не са баш перфектни, но се поддържат. Сега току-що видяхме
на магистралата един бус спрял в аварийната лента и ходят едни хора с едни щипки и събират боклуците в едни чували. При нас кога сме виждали такова нещо? Никога. По магистралата говоря. Поне аз не съм виждал. Още една плащачница. Тук колко сме? 2 евро май. Или по-малко, сега ще видим. 1,35. Добре. Айде пак. Тъпото е, че пътят тук беше отвратителен. Ама продължаваме да си плащаме. Жегаста на чак, бе. Тук е скъпо, май. Калимера, how much? What? What? 90. Ευχαριστώ. Bye. Абе, нещо се умешахме. Ма не мога да разбера на какъв принцип определят тия цени. Гледай сега, тук по-честичко, по-малко. Сещаш ли си? Да, и пътя лунен пейзаж. Еми добре, продължаваме още 50-60 км. Ти няма ли да акаш? Абе, снимам видео, ма! Не сме плащали понеже. Аз къде да стана сега? Сигурно е тук. Тук ще ни се дерат кожата, бе. Калимера. How much? 6? Окей. 6 5 6 10. Евхаристо. Бай-бай. Кой звъни, бе? Еми... Добре, до момента сме на колко, бе? 20 на евро пътни такси. Тук вече пътя като за 6 евро е друга бира. Това е път. Който се предаде. Добре. Продължаваме по пътя си. Това пред нас е планината Олимп. И цялото нещо. Най-високия връх тук е Митикъс, който май е малко по-нисък от Мусала. Още една плащачница минахме. Тук вече беше рекорда 8,30 евро. Отиваме на към 30 евро пътни такси. Не мрънкам, просто споделям. В този район не сме били до сега и така не знаехме какво е положението. Ще ви съобща накрая колко ни е излезнало общо всичко за пътните такси. Любимото синьо банда. Стигнахме най-накрая. Ето ни отзад с кемперчето. Ето тук сме се позиционирали. Сега ще хапваме. И малко ще почиваме, че пак си беше 3 часа път. Хайде, после ще се включиме. Може би ще пробвам да плува малко риба. Имам информация, че тук е имало. Дано да е така. Мусакичка. Не сме я правили тук, ама става. Там какво има? Море. Ай, на здраве.
Реших да си пробвам късмета малко. Сега ще помятам. Такива едни големи воблери. Видях, че доста рибари има тук в другия край, дойдоха. Повечето вече си тръгнаха, не знам защо. Ама сега ще си пробваме късмета пък. Каквото такова. Тук как ще слезна? Майко! Айде, зарих се целия. Гледам, че някакви техники с силикони май прилагат колегите. Което е много странно. Ама па да пробвам. До сега силикон за бяла риба не съм хвърлял в морето. Точно е такава някаква проводка правят, защото дойдоха много хора преди малко. Някаква е такава бавна проводка, хвърля някакъв силикон. В момента съм с някакъв такъв. Хвърля го, оставя го да пропадне и върти бавно с паузи, без твичове, без нищо. Което за пръв път виждам нещо такова на морето. Къде ми е кучето? Кая! Ама така! Какво беше? Леко, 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 леко! Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? А сега как ще издрапаш нагоре? Как се фърли овцата? Дай, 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 дай! Дигна лека вълна морето. Опа! Което не знам дали е добре, дали е зле, дали нищо не значи. Риби няма. Свикнал съм по морето. Да е така. Важното е, че всеки път пробвам, все някога пък ще ми излезе късмета. Отвънка нищо не сме оставяли, нали? О, слънчице! Има някъде натам, където е по-равничко. Тук има яко рибари. Не е ли е това паркинг? Той пък наобратно е наклонен. Сменихме малко локациите, обаче тук много коли минават. Ма пък е яко. Стой! Айде ма! Дръж! Мале, мале, мале! Дръж! Вече го снимам. А защо в края захапваш, бе?
Супер. Свободата да спиш ето на такива места просто е несравнима. Май открихме летния сезон. Не е толкова топло. Около 10 на 12 градуса, обаче тук се усеща много по-топло. Не знам как става това. От Уичър съм и даже да не кажа, че ми е топло. Докато при нас това по това време на годината, само да кажа, че края на февруари месец, не че не се е случвало и по къс ръкав да смеде, всъщност. Пак много почнах да философствам. На здраве! Вчера къде бяхме, днеска къде сме? Там някъде ни е кемперът. Мястото не е лошо. Не ме очарова много, но не е лошо. Какъв е този мост? Опа! Сега ще правим тук на този бе. Ще правим Hell's Kitchen тук банда са. Трябва да сипеме малко олио. Да запържиме това месце. Оп. Ай, на здраве. Най-обичам да готвя на такива места. Аз съм един голям готвач. Ти не се смей. Я да видиме. Загрява ли? Охо! Може да му сипеме малко биричка. Предполагам. Сега чакаме едно лукче да му сложа. Това цялото ли да го сложа? Да. Оп, лукче. Така. Сега стана веселото. Много ми се иска да мога така по професионалистите с тигана так, обаче не мога. Не смея да не го изсипа. Така, трябва още, ще увелича леко котлона да фанат загарче и ги вадиме. Мисля, че са готови вече. Вадиме ги тук. Опа! Тук да сложим. Хайде, ще го ядеш ли това? Хайде, от скъпото. Не ме карай после да си събирам, яш. Хайде, яш де. Не мога да ти дам пържола, защото са ни малко. Дал съм ти хубава, скъпа храна. Кучишка. От на нашото куче. Хипоалергенна. Айде сега ще ти дам още.
Мале, как се борят ребърцата, куркото. Айде, готови са и тия пържолки. На Кучо дадахме хубави гранули, но нещо не иска да ги яде. Нормално. И влизаме да хапнем. Ето ни скромната вечеря. Салатка. Месцето, което току-що аз направих. Шеф Ангелов. И ще пиеме по една водчица. И лека нощ, банда. Лягаме да почиваме. Утре ни чакат нови дестинации, нови места, нови приключения. Надявам се да мога да спа и да съм готов за утре. Айде, лека нощ. Друго си е да се събудиш е тук. Днеска гледката от балкона ни е по-яка от вчера. А утре се надяваме да е още по-яка. Крайчо, какво ма? Имаме ли гледка тук? Олеле! Олеле! Тук по нищо не личи, че е февруари месец. Осем часа сутринта е. Аз съм по свичер. Топличко е. Перфектно е. Спряхме тук на пристанището на Агио Кампус да си напълним водичка. Мале колко е мръсен кемпера. Обаче го дават утре и други ден да вали. Иначе щях да мина да го поизмия, но като се приберем, най-спешно. Вижте тук също каква красотичка е. А водата е кристална тук. Всичко се вижда. Само не се виждат риби. Вече в този морския риболов съм толкова отчаян, че не ми се и хвърля даже. Не ми се и вади въдица от кемпера. Следващия път най-вероятно няма и да взимам въдицата. Добре. Пълниме водичка и продължаваме към следващата дестинация, която е едно селце
под метеора Калабака или Каламбака се казва. И по двата начина го пише, не знам кое е точно, кое е правилното. Та отиваме натам с идеята утре да може да разгледаме метеора. И да ви го покажем и на вас, ако евентуално не сте го виждали. Мястото е просто един път. Айде, до след малко.